Ваше Преосвещенство, боголюбиви отци, уважаеми господин министър, заместник министър Пламен Славов по култура и боголюбиви брати и сестри, имам голямата радост в последната вечер от тази прекрасна инициатива на Софийска света митрополия да открия и съответно да бъда част от закриването на този прекрасен фестивал. И още в самото начало ние говориме за книгата като за една песен на душата, която ни докосва по начин, който само Бог може. Защото Бог е Слово и това Слово, което ни радва и ни животвори, е всъщност онова, което ни събира в този храм на Божията премъдрост. А радостта, знаем, свети пророк и цар Давид е изразявал и чрез гусли и тимпани. И нека сега да поканя тук две красиви млади дами, които да ни разкажат за онова, което предстои да чуем. Кой по-добре може да представи с по-голяма любов изпълнителя тая вечер, освен човек, който така го обича, а това е да издам една тайна, сестрата на днешната изпълнителка, а който от вас пък е физиономист, може би е запомнил Светлана вторник вечер в хора, който тук също открие вечерта, Агия. Тя също беше част от изпълнителите и сега вече влиза в ролята на модератор. Добър вечер! Ваше Преосвещенство, всечестни отци, възлюблени в Господа, брати и сестри, господин министър, предните 4 дни от фестивала на православната книга се наслаждавахме на песнопения на православни хорове от Софийска епархия. А днес в програмата предстои да чуем и няколко произведения на един от най-романтичните, най-нежните, най-богатите инструменти. Името й е известно на мнозина, обвито в легенди и приказки. Тя е била почетен гост на кралските домове и самият цар Давид е пял химни и песни духовни, докосвайки нейните струни. Пейте на Господа и му благодарете, пейте хваления с арфа на нашия Бог, казва пророкът Псалом 147. Великі художниці зарисували картини за нея, а поети я воспявали в стиховете си. Нейната красота и грація са неопровержимі, а гласитет і е несравним с нішто земно. Тя е госпожа Арфа. Thank you.
Бароковата епоха има много композитори, които са създавали духовна музика. Дитрих Букстехуде, Антонио Вивалди, Георг Фридрих Хендел, Йохан Себастиан Бах, Йохан Бахелбел. Много от тях са работили като църковни композитори почти през целия си живот. Но техните музикални произведения не са работа, поръчка, почет към модата или духа на епохата. Това е духовен импулс, търсене на висок ідеал, воплотен в музикальні звуці. Йохан Пахелбел, чийто канон току-що прозвучає, е написав повече от 500 произведення, които са били много популярні, дорі докато й бил жив композиторит. А добре познатият канон, който сега се изпълнява в всякакви аранжименти, е написан по повод женитбата на Йохан Кристоф Бах, с чието семейство Пахелбел е бил много близък. Между другото, творчество на Пахелбел оказа голямо влияние на върхоформирането на стила на Йохан Себастиан Бах. Но сега ще се насочим към съвсем друга епоха и стил. 20 век с творчество на английския композитор Пол Рид. Композиторът живел 25 години. Но успява да композира ярка и възвишена сюита «Викторианска градина», в която в 5 части предава красотата на природата, създадена от Бога, и нейната промяна през всеки сезон. Пол Рид, прелюдия от сюита «Викторианска градина». Thank you.
Тобто музика есмес от джаз, блуз, поп, фолк, фламенко нейното ісполнення е істинското театрално дійство. Нейното творчество е пилно з новаторські ідеї, неординарні рішення. Тя іма за цел да вдігна нівотото на арфовото ісполнітелство і да докаже, колкото е віртуозен і універсален този інструмент. Тя є современната американська арфістка і композитор Дебора Хенсон Конант. Трудно да си представим, че джазові акорді или ритми на фламенко могут звучати на арфата. Но Дебора е істинський експериментатор, който розбива стереотипите. Дебора Хенсон Конан, Наталіана. Арфата е известна от древни времена. 3000 години преди Рождество Христово вече е имало представители на семейството на арфата. Всички народи са се възхищавали на нейната красота. Когато египтяните, използващи иероглифи, искали да напишат думата «красиво», те изобразявали арфа.
Ірландці секат арфата на монеті, а от середата на 17 век тя се появява на гербаю. Един древен ръкопис споменава, че всяка къща има поне една или две арфи, както и платен арфист, който е задължен да свири по време на трапеза. Но към професионалната сцена тя имала труден и дълъг път. Арфата получава своето признание едва през 18 век, когато други инструменти вече са се борили за господство в продължение на няколко века. Факт е, че сборното развитие на музикалните инструменти в епохата на Ренесанса се повишават и изисквания към тях. Изпълнителите са се стремели да се надминат с виртуозна игра и сложни технически трикове. Но арфата беше напълно неподготвена за подобни състезания. Дълго време майсторите работали усилено, за да усъвършенстват инструмента. През 17 век биват измислени специални куки, лостове, които променят звученето и височината на струните. Такъв ръчен механизм не бил много удобен за изпълнителите. И в края на века се появили педалите. Съвременният вид на арфата е придаден от френския майстор Себастиан Ерар, оборудвайки я със сложен педален механизъм, благодарение на който арфата може да звучи във всички клавишни тоналности. Продължава програмата ни с пета част от сюита Викторианска градина на Пол Рид «Лято». Thank you.
любов і найсвітлі пожелання завершуваме наша та малка концертна програма з тема «За любов та наші Херезада от Римські-Корсаков». Аранжемент Роберт Максвелл. Thank you.
Благодарим за внимание это и благодарим участники на концерта не. Дарья Анхеловска. Я отцам. Светлана Ангеловска. Надявам се на нови срещи. И аз предам думата на отец Кристин.